Здравейте! Това видео е за тази нова нежна клетка с елегантни семпли, ажурни пътечки с разделител лицева клетка от два реда. Интересното в нея е тази центрирана лицева свивка на една бриемка от две, в която двете бриемки, от които се прави свивката, стоят една за друга. И това прави ажурната пътечка елегантна и по-подредена. Схемата на пътечките е от две бримки, 4 реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Пътечката започваме с ред лопукови бримки. От началото до края на реда плетем лопукови. На втория и третия ред правим тази центрирана свивка. Започваме от лопуковата страна. Примките ги обработваме по двойки. Нецът е отпред. Влизаме с дясната кука отзад напред между двете бримки и изваждаме като лопукова една дълга. След което двете бримки за едно. И повтаряме. Изваждаме дълга бримка, две заедно. Изваждаме дълга бримка, две заедно. Така продължаваме до края на реда. На третия ред сме от лицевата страна. И тук плетем последния начин. Две заедно. Лицево за предната страна. Две заедно лицево. Две заедно лицево. Този начин намалихме броя на бремките на половина. Четвърти ред от опаковата страна. Летем последния начин. Увеличаваме бримките, за да възстановим броя им. Изплитаме една лицево, една изваждаме от разстоянието между двете лицево. И плетем една бримка, една долния ред. Една бримка, една от долния ред. Редуваме така до края на реда. След тези 4 реда сме готови с ажурната пътечка. Следват един лицев ред и един опаков, за да получим 2 реда лицева клетка. Представих ви една красива семпла и подредена ажурна клетка с интересна текстура и от двете страни, което ви прави много подходяща за леки въздушни летни дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!